13 няма, кой не се е записал? Аз съм от тяло, дето ще върта само една обиколка. Само седа статист, оператор. Готови? Thank you.
Малък съм, да знаеш. Да не се шашкаш. Не, не го малко. Няма да ти спреварам. Да, да. Аз не играй в пласирането. А? Само снимам аз. Давай. Играй. Снимам. Искам само да те снимам. Няма да се притесняваш от мене. Добре. Ето ти бека малко и пак, а? Thank you.
не съм карал от години поля. Еми... Хубав спорт е това. Изключително, да. Вземи си бележки и почни да караш по-често. Няма. За електричката ми наваш. Добре, че мотора да буксува. Ами няма много смисъл човек да се мъчи в тия участъци, защото само гърми енергия и лепи и кал, която после не носиш нагоре. Нема ти изпреварвам. Давай си спокойно. Седелиш ли това? А? Седелиш ли? На тренировка го скатерим. Сега да я знам, че да пробвам. Има стъпление. Сега като съм си опазил пулса, да, отдеве като се състезавах, тук вече се бех изгърмял, така че мисля, че не го качвах.
Аз съм до тук, така че успех на там. Не заварим. Хайде, успех! Хайде, успех! Добър ден, уважаеми зрители! Сезона се завръща! То си ми личи колко съм щастлив от това! Днеска сме на байк Чаланч Нови Искър XCO под Гомер. Нещо ново, локално, тук е близо до София.